Ca acasă și ca muzeu. Как всех партнеров от спутка брата? Как ассилягом? Как всех квартирантов не сляга? Как ас с тягом багажа. Как с квартирантами с тяга багажа. Аз влизам да се къпя. Как се квартиранта влизам да се къпя. Как се излизам на тераса? Как се квартиранта не излиза на тераса? Как аз ходя до туалета? Как се квартирантът ходи до туалета?